Madball се завръщат в София на 15 ноември. Те ще разрушат този нови клуб Mixtape 5. Madball, въоръжени с парчета от нечовешкия нов албум Hardcore Lives. Зверовете от Нью Йорк в една адски дива вечер с участието и на Last Hope, BFDM и Senseless. Вземи своя билет от Eventim.bg сега, защото скоро ще бъде късно. Това е нашият концерт за всички нас от голямото хардкор семейство в България. One for One и Радио Тангра Мега Рок.